Добро утро, мили гости! Добре дошли, надявам се, че сте набрали билки и ние вече успяхме да наберем рано сутринта преди изгрев слънце. Нашето слънце изгря. С първия танц, който ви посрещаме в този прекрасен ден, деня на изгряващото слънце, деня на билките и вълшебните наричания, събираме последната 77-ма билка. След това ще ви поканим в нашето село Игликово, за да видим какво се случва след като се събудят селяните или гражданите на селото. Продължаваме нататък, нещата другите, който иска може да ги попита. И продължаваме нататък, където ни очаква фермата на село Игликово. Какво е село без ферма?
промени, кравата да изгои. Най-големите миракли могат да заповядат, да издоят кравата. Заповядайте, децата вече са доили. Първо трябва да измием вимето. С топла вода. Я смени менчето, донеси вода. Питаме, донеси. Айде. От кладеница, Любчо, вода донеси от кладеница. Айде, думите да изкрай четирите, то няма. Ах, това хубава. Те майсторито през слънце пресяха, сложиха млекце, даже яйце и забравиха моя песна късълта. Сърце замезиха сърце, меко пухкаво тесто, от него питка те изпекоха и за здраве я надекоха. Да има много топлина и радост нашите сърца. Браво! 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 За да продължим нататък, защото се придвижваме към малко това е нашия ден. Ако пиете на точно да пиете по една вода. Благодаря.
вчера я споделих електронна в страница на детската градина. Сътворена е изцяло от нас. Стикчета, снимки събираха децата. Това е прямо с деца и родители, всички картинки. Гатанки, каквото видите, е наши си. Тези деца ще покажат така един плавен преход, ще дадем между пчелите и това как работят с пчелички. Засята в нашата градинка. Аз месля с нея да си играя. Баба казва, че полезна е за чая. За много болешки е това другарче с веселото име Бухарче. 23 юни вечерта срещу Енюбде, че звездите се превръщат в светила и слизат на земята, за да светят на билките. На всяка билчица по една звездичка. Така се появяват лечебните билки. Преди много години хората по българските земи познавали вълшебните сили на някои растения, да даряват здраве. Тези лековити растения с народът слови, че назовало с хубавата старобългарска дума пиле или билкар. Хората, които лекували с билки, знаха билкар. Малко знаха, че билкар и как съм го пее с имената на билките. Бабина душица Върбинка, седевче, лудобине, водно подверче, бухарче, здраве, овчарска турбичка, помина сълза по трунча. Билките са само една голяма недописана тайнствена приказка. И за да държат здраве за теб и за твоите близки, трябва добре да научиш техните тайни. Коя билка събере късното на Гергьотен? Чия посланца? Май на Енютен. Или пък на Пресната. Важни събейци, билки се събират сухо и слънчево време за стигането на утрената роса. Добре е билките да се берат, за да са възможно най-чисти. Само така ще ни зареждат със здраве. Не бива да се берат с коренчетата, защото така ще вредим на природата. Tanțuvame, da, tanțuvame,